Мама! Чакай, ти оправя първо това. Чакай, ти оправя качо. Иди ти там. Давай! Айде, Рейнджър! 2, 3! Браво! Браво! Много си добър! Сега е ред на другия каскадьор. Колко ти няма ли да скочи? За тебе няма проблем. Мене е страх обаче. Я пробвам по-високо стол, бе, каскадьор. Рейнджъра! Колко? Не дай, мамо, колко? Не дай, мамо. Колко го е страх? Стига! Йоанна, там че го е страх. Браво! Не, това вече е прекалено. Тук. Там не. Това е прекалено. Каскадьори. Върни. Скочи бабата да види бабата. Другото откъде скача. Те и двама се скачат оттам. Погледни го насяли в такова... Рейнджър! Чакайте ги снимам. Снимаме ги. Снимай, баба! Айде и баба да снимаме. Снимай баба си с правта ви си. И другата баба в далечина. Не, айде, стига вече, айде, стига. Браво, каскадьорко! Стига вече. Браво! Ти си каскадьор Рейнджър.